Здравейте, хора! Аз съм Сава Венеринов и днес в това видео ще ви покажа как се прави 3D текст на Blender и някаква кратка анимация ще ви покажа и така. Много е просто, аз съм се научил за ден и половина някъде. За ден и половина. Така, махате Default Cube, идвате тук на Add, може и с Shift A. Shift A и отваряте текст, закрепка текст. С Tab го цъкате Tab и го изтривате. Пишете нещо, примерно. Примерно е така. И пак Tab да го сегнете. Така. Това е на Blender 1.8.1. Blender 2.83. Така идвате е тук на А. На геометри. Ето къде пише екструде. Правите 0.15 М. Ама и ако стана така много 0, трябва да ги стриете. Така става малко 3D. Дайте. Сега гледайте. Така малко. Идвате тук на Depth и го правим. Сега. Изправяме го с тук X90. Правим. Сега добавяме план. Така с 7 на numpad-а, е така обръщаме отгоре, идвате тук на размер, червеното на там и това на там. Така. След това пак Shift A. Идвай точна почка, премествате я с Z, точно. Z, 0, Y, 5. Да, премествате я. И ще правите на 90 градуса, но така. След това цъкате G и я премествате. Ето. Така, тук някъде. Ето така. И вече си имате една стена. Добре, ето така, добре. Идвате тук, ще го завъртиме на 90, точно така. Даже на минус 90 ще го завъртиме. Ето така, пише текста. Да го завъртиме на 90 или минус 90. Грешка. Това стане на 180. Объркам нещо, но може се така да е трябва да напишем 180. Тук трябва 90. Тук трябва да е 0. И ето тук трябва да е 90. Така, да. Добре. И си го преместваме ето така, тук. И може да го сложим ето така.
Да. Така, и да, тук при нас. Между време, но имаме дизияме. Та почка. Тук така я местим. 90. Зик 90. Джи. И сега, да стигнете до тук вече, да направим така. Ето така. Това не го виждам, да го дигате така нагоре. Идвате тук и цъкате Insert Keyframes. Местите примерно на 20. А го местите... Не. Много стоим. Аз искам да дефолтбурим. Така. Да го премествате вече тук. И е тук. Insert key frames. Така и така вече се премества. Окей, нещо бърках. Нещо брутално бърках. Ето, представям си сега. Само не мога да разбера това къде е стоеш. Опа. И сърцето. Само е така. И сърце премества. Сега можете да го преместите на тук. И да го преместите на 40. И давайте го на 40 местите. И пак кейфрейм. Можете да запазвате. Премествате го така на тук. По-малко ще го такова да дойде така на тук. Ем така. Не съм още на тук и е така. Ето така. Insert. Отнесваме още малко. И си го дърпаме така към нас. Insert keyframe. Такива. Ева тук. Правите така. 80. Ще съм преместил на малко. Така, примерно на 100 чак. Чак на 100. 180. И 90. Съм и так си е стоп. И 120. 120. Така. Преместваме малко. Гърдо равно. И правим на...
Така. И сега гледайте какво става. Тук. А, свършва. Да. Стои 60. Ето така. Горе трябва. Така става. Само че ето какво да правим. Да го направим. 90. 0. 90. 90. 40. Вече. Трябва по... Това вече нищо, може би малко по... Не, ги. Ето... Слагате на него от навигейни. И делитвате. И сте пушка. Сега. Почваме с едно някакви сетове и се сложим една от това само. Като така избирате от него, отидете на материал. Добавяте ново. Превил. Това е добре. Това е най-добре според мен. Може да си избереме някакъв шан цвят. Само че... А да, и трябва това да го преместим на това. Сега почваме на стените. Да слагаме цветове някакви. Примерно е така. Така. И на пода. Така. Така. И ето го как става. Ето това е. И сега как го запазите? Връщате го от начало. Идвате на Render. И Render Animation. И сега чакаме известно време, докато стигне тук, че го стои 60, което мисля, че е сравнително малко, даже почти нищо за компютър. 147 мегабайта. Да, избирате си папка, където ще ви досегнете от тук. Но преди това, трябва да дойдете на ето тук. Е така. Е тук и си избирате папката. Да ще го сега. И всичко избирате. Тук на каква резолюция и така. Това си ги сега, защото на кейф така ще го направите. Още е доста стабилно това. И всъщност, така, и хора, това ви хареса видеото, но съм ви помогнал. О, това ще включа. За рекорд съм ви помогнал. Чао.